За днешното упражнение ще застанем срещу стена, като ще застанем горе-долу на, като на една свитърка разстояние, не изцяло близо свита, а просто на някаква средна дистанция, да не е изцяло опъната ръката. Като в зависимост от това колко мобилност имате, може да застанете по-близо или по-далеч, но сега ще ви обясня. От тук вдигате ръцете нагоре, ръцете са прави. И от тук започвате с таза да отивате назад и от горната част на гърба да натискате с гръдния кош към стената. Тоест, трябва да гледате, да се огъвате не от кръста, а от горната част на гърба и с таза да бутате назад. И също така, не да слизате надолу, а ръцете са горе. Лактите са изцяло опънати. Отново се опитвате да въртите леко навън, т.е. с едно трицепса да отива към стената. Поемате въздух и издишайки и започвате да се разтапяте към стената, като през цялото време с ръцете леко бутате нагоре, натискате с длани към стената и с гръдния кош отивате към нея с таза назад. Може да се опитате да отлепите брадичката, но само ако не усещате болка в врата. И задържаме тук, като през цялото време се опитвате да се огъвате от горната част. Задържаме така за 15 вдишвания и издишвания, след което бавно по същия път се връщаме наобратно. Ако ви е трудно, може да се опитате да не се залепяте. Не е целта в началото да се залепите. Лека по лека ще стане това нещо. Така че дори да сте тук, просто се опитвайте хубаво ръцете да се опънат и да въртите с рамената леко навън и да натискате от горната част на гърба, а не да се гънете от кръста. Така че няма значение къде сте. Ще направите това 3 пъти по 15 вдишвания и издишвания, като почивате между сериите.